Kosova që gënjamë. Pojtë një në rinë që shë marginali. Një marginali në smetë. Në smetë një të përë. Някой от нас вече една година и няма какво да ядем.
Гонят ни банките. Гони ни енергото. Някои от вас ги гонят вече колектори. Ние стоим вкъщи, а някой на наш гръб се упражнява да си прави нелегална партия. И това е на нашия гръб. Само че, приятели, ние знаехме, че така ще се случи. Защото това се вижда много години назад. Това е като сухия режим в щатите. Когато затвориш легалния бизнес, даваш огромно пространство за нелегалния. Ние искаме ли да работим? Загубите на един затворен, абсолютно дискриминационно бизнес. Ние сме доказали, че имаме най-доброто желание да се грижим по най-добрия начин за нашите клиенти. И то е много просто. Ако нашите клиенти не се чувстват сигурни, когато дойдат в нашите заведения, ако те се притесняват, че при нас ще се разговаря, така ли е? Thank you.